Загуба днес, някак може би през втората част Беро игра по-слабо. Как видяхте вие нещата? Не мога да кажа, че сме играли по-слабо, мога да кажа, че така има дисбаланс. Това, което направихме от първо по време, второ по време, но това са неща, които го очакваме. Пробваме различни неща, виждате, има някакви разболешки, което е нормално, опитваме се да не ги пренатоварваме. Не ме притеснява това, че резултатът е по този начин. По-скоро отношението в някаква ситуация на някакви футболисти. Но това ще си остане между нас. Бандаловски и Еужинио напуснаха, ако не се лъжа, с някакви проблеми. Какво е тяхно състояние? Не, че имат проблеми. Просто съм казал в такива срещи, ако някой нещо усети, няма смисъл. По-добре да поиграе 10 минути с човек по-малко, което може да случи по време на матч, отколкото да рискуваме. Мисля, че няма да има никакви проблеми. Сега доктора очаквам, още няма информация, но мисля, че всичко наред. Доколко Беро е... До каква степен Беро е готов наистина за новия сезон? Трябва да бъдем готови. Искаме да бъдем готови, така че първенството чука на вратата. Имаме още една седмица, малко се освежим, една контролна среща, където да поизбистрим някои неща и след това започнем плената. Ще стигне ли една контролна среща, наистина да избистрите нещата, както вие казахте, до края на подготовката? Мисля, че да, трябва да стигне. Благодаря. Последен ден отлага тук в Банско, да чуем генералната ви оценка, може би. Мисля, че позитивен лагер, както ви казвате, нормално видях и през второто по време вече умората, футболистите искат и психически да отърсят. Така че мисля, че е ползотворен лагер за нас. Изпробвахме някои неща, някои затвърдихме, доволен съм от играта. Нещо, което все още ме предснява, че не контролираме резултата. Но това ще се случи също.